Видяхте, скъпи зрители, че D-Flow вече е в студиото. Говорихме си за Джъстин Бибер по време на рекламите, но не това е интересното днес. Интересното е, че той има вече първият си самостоятелен сингъл. И аз много се радвам да те посрещна тук. Аз също се радвам за поканата ти. Парчето се казва Hell for a Hustler. Първото ми соло проектче. Продуцент е SHO Rapton Records, също режисьор, директор, всичко на видеото. Много успешно се получи. Аз по принцип не вярвам толкова хора наистина да се зарадват на този тип хип-хоп, защото е малко по-тежък и не комерциалните неща, които се въртят в момента, но и тези идват. Очаквайте още много неща, много неща. Работим по много проекти с много добри хора изведнъж и времето ми е винаги в студио, записи, видеошутс и с много добри хора, с много големи имена. И просто е... Това е много добре. Много се радвам, че имам възможността просто да видиш. А също ти последния път тук беше с Криско, тогава проектът беше съвсем различен, сега е нещо коренно различно. Нещо си е, да, това нещо, си нещо, което си лично твое. Това не. Си е, моя песента е... това си е просто my life, мой... Ти всъщност пееш за твоя живот вътре. Ми да. Нали? Пееш за всичко, което ти се случва на теб. Да, артист съм. Да. Артист. Добре, намесваш сина си в да, клипа. Да, сина ми, просто римата беше така, love you, сина ми много си обичам, казва се Damien, почти 6 години. Damien ли се казва? Damien, почти 6 годишен е. Лятото ще дойде тук на ваканция, да, ще го разцъкам по България малко. Той си е в щатите с майка си и всичко е перфектно. И е... Иска ли да стане той изпълнител? Той иска да стане каквото съм аз. Просто нормално е, просто нормално е да имаш деца и сеш се. Добре, кажи ми това видео, виждам, че сте го снимали в София, по Софийските улици. Да, Къде точно сте снимали? Видеото снимахме в метрото, в трамвая, по улиците. Гледахме да е по-стрит, по-улично, по-нормална атмосфера, не чак толкова с флешинг лайти и доста добре се получи. Да. Да се чува много добър. И това е негова идея просто. И т.е. идеята за видеото е на... На Шошо, да. На Шошо. Шошо каза тази песен. Той сам предпочита да снимаме тая песен, защото аз даже не знаех си, че е много трудно. Трудно самото парче, някакво тежко не е за видео, но Шошо каза и снимаме. Имам перфектната идея и се получи доста добре. Супер. Идеята за това... За самия клип ти участваш ли в нея или Шошо човека, който е за теб в момента и той ти подсказва как трябва да се случват нещата? Смисъл, ти идеята си е двамата, да, всъщност и двамата си бачкаме заедно с него и той е много ясно, той има много повече експириенс от мене и ми показва някои неща, които все още не ми са ясни. Учи се много, много знае, много, много how. Все пак бачка с години. Супер, е много супер. Добър. Криско, каза ли ти какво мисли за новия ти проект? Не. Не. Не ми е казал. Може ме е излъгал. Те са чували. Не, чуваме се с Криско постоянно. Нямаме доста време, защото си бачкаме по различни неща. Да, няма доста време, но всичко е окей. Добре. А ти какво искаш да от тук нататък, тъй като кажеш и правиш нещата самостоятелно? Какво искаш да кажеш на твоите фенове чрез музиката си? Не самостоятелно. Като сингъл артист. Да, сингъл артист. Аз винаги съм си бил сингъл артист, просто съм имал възможността да си бачкам по моите проекти. Моята музика е за други хора, за хора, които разбират това, което се опитвам да им кажа и в музиката си. И по доста проекти бачкам с фичеринги, с други артисти. Ще гледам си правя повече моите неща. Добре, да съм си аз, съм си сигурен, съм си комфортно в това, което правя. Ти всъщност си от доста време преди беше в Sniper Record, колкото знам, сега си в Rapton. Защо чак сега ти се отдава възможност да направиш нещо като сингъл артист? Трудно ли е в България хип-хоп изпълнител, който е бил в някаква група, да изпъкне и да направи нещо сам? Всичко как е трудно в България, Ди. Това е всичко ясно, абсолютно да. Е трудно и... Трябва повече да се подкрепяме по самите хора, трябва да се подкрепяме, защото за съжаление много става тъпо като някакви други страни, някакви други хора ти кажа, it's hot, you know what I mean? Все едно, че народът е много негативно настроен към всичко народа, да. И...
Усещаш ли го това? Усещам го, усеща се, много се усеща. Не, повечето хора се кефят, но има негативизъм във всичко. Да. Но... Добре, какво друго предстои? Знам, че правите някакво ново парче. Да, предстои две нови видеа снимах, те са почти готови. Едното се казва Playboy, дълго очакваното Playboy, че ще излезни. Да. И след това снимам Цуе М, Миро Джи и Ди, нещо ненормално, казва се My Girlfriend, песента, директор е Саша Молов. Да. Нещо много различно, много абстрактно и много ненормално. Супер. Радвам се. Ами те са ни изпратили, между другото, кратко тизърче. Нека да видим горе-долу как ще изглежда новото ви видео. Да. Baby girl, come be with me. My girlfriend got a girlfriend too. And you should see what us three do. My girlfriend, my girlfriend, my girlfriend got a girlfriend too. Yeah, Дифо! Много готино видео! Thank you, thank you, thank you. Супер! Я ми кажи нещо. Знам, че това е тизър и че не трябва много да говорим за него, но ти работиш с Миро Джи, Сашо Молов. Сашо Молов, Цуем, Кредит, Балет Сатен. Да. А също всички хора, които бачкам с тях, са много професионал, много на ниво, много добре. Ево, и много се гордея, много се радвам, просто че имам възможността да бачкам първо с тези хора и нещата много добре се получават. Кога се очаква да излезе? Зависи и Сашо кога го монтира. Мине, да. Сашо, монтирай го по-бързо, да го пускаме на хората. Сашо, да мен. Сашо, come on. Знаеме, много добре се получи, няма как, все пак е Сашо Молов. Добре, ти искам да те питам, с тези маски беше ли в един басейн или отделно сте влизали и после ги монтирате кадрите? Ами, да, смисъл, докосна ли се така до тях? Добре, слушай, даме първо отделно. И не знам, после влезам и заедно, събрана, просто такъв беше скрипта, Сашо го измисли такъв какъв лош човек. Каква иллюзия всичко в шоу бизнеса, драги зрители. Но всичко беше професионал, между другото. Да. Това е важно. Това е важното нещо. Добре, ти между другото си един от българските хип-хоп изпълнители, за мен може би най-добрия в английските рими. Thank you, Didi! Yeah. Може би това се дължи на това, че си живял доста време в Щатите, не знам. Имаш ли проблеми с българския? Имам доста проблеми и се комплексирам се по някой път, защото не мога да се обясня толкова лесно на български, колкото на английски. Гледам да си преведа някакви думи. Да. Но след време все пак съм година и половина в България. След 2-3 години ще ми е удобно да... Добре. И постоянно ме питат защо не пееш на български, защото не мога. Не можеш ли? Няма да се излагам. Е, това е българин да не може да пее на български. Добре, ако случайно това лято направим концерт, знаеш, ние лятото правим концерти, каним много български изпълнители, ще дойдеш ли да пееш? Разбира се. И защото не трябва да питаш. Супер, радвам се. Това парче на английски ли ще? На английски ще. Искам да го изпееш и на български и на английски. Феновете ще го изпеят на български. Добре, Дифо, благодаря ти много. Сега ще видим новото ти парче. Hell for a Hustler.